Слава на Господа, мили брати и сестри! Нека да се изправим, ако обичате, и нека да започнем с молитва. Алелуя! Боже, във всеки един момент, в който заставаме пред Тебе, всяка една минута е ценна, но особено ценен е онзи момент, когато, Боже, Ти проля кръвта Си и даде живота Си за нашите грехове. Помогни на нашите сърца никога да не забравят той ден, тая жертва и тая пролята кръв, която Ти даде заради нас. Господи, на днешния разпети петък, насочи сърцата ни, мислите ни и цялото ни съзнание към кръста, към Голгота, а най-вече към онзи праведник, който увисна на кръста. Господи Исусе, на Тебе дължим всичко. От Тебе имаме всичко. Помогни тая вечер да застанем пред Тебе с благодарно сърце. Да застанем пред Тебе, Господи, и да Ти благодарим, да осъзнавайки, не просто да знаем, а да осъзнаваме онова, което Ти вършиш и днес за грешника. Защото, Боже, и днес Ти спасяваш, и днес Ти измиваш грехове, и днес Твоята кръв има сила да премахва греха от грешника. Очисти нас тази вечер. Освободи и очисти. Освободи сърцата ни, очисти мислите ни, Господи. И, Боже, дай ни да бъдем посветени изцяло на Тебе. В дух, душа и тяло. Боже, помогни и тая вечер, когато се спомняме за тези печални събития около Твоята смърт. Нашите сърца, не само с благодарност, но, Господи, с една признателност и с това, с тая мисъл, че нашият грях Те заведе на кръста, да стоим в Твоето присъствие. Господи, благослови ни, Боже, и тази вечер, благослови ни. Нека ръката Ти да бъде мощно върху нас и тази вечер изливай благодата Си, изливай милостта Си и нека Твоята благодат да тече върху всяко сърце. В Твоето име, Господи Исусе Христе, молим и просим всичко. Амин. Мили брати и сестри и скъпи приятели, добре дошли и на днешният разпети петък. Една нерадостна, една черна дата в календара, в която от една страна е разпънат нашия Господ Исус Христос и в най-големи страдания и болки умира на кръста. И в същото време това е и тържествен ден за грешника. Защото така Христос изработи победата на кръста. Така Христос изработи спасението. И днес, на този ден, Исус Христос изрече от кръста знаменателните думи: свърши се. Извършено беше, изпълнено беше спасението за грешника. В този ден Господ заслужава да бъде хвален. И ще го прославяме отново с нашите песни, с хвалението, с всичко, което носим в сърцата си. Нека да прославяме Господ, който умря за нас. Ще хвалим Бог с песен номер 78 от песнарките. Нека да хвалим Неговото славно име. Песен номер 78.
повярвал на известието ни? И на кого си е открила мишцата Господна? Защото той израсна пред него като отрасъл, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, за да го гледаме, нито красота, за да ни привлече. Той бе презрян и отхвърлен от човеците, човек на скърби и навикнал на печал, и като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, за поразен от Бога и наскърбен. Но той бе наранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония, върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме.
Thank you.
Стой!
Скъпи брати и сестри, на този ден нашия Господ преминава по една дълга улица, минаваща през Йерусалим. Нарича се Вия Долороса. По тая улица Той върви, носейки кръста си, облян в кръв, със трънения венец върху Него. Една песен има, която аз много харесвам. Казва: там по Вия Долороса. Ще изпеем тази песен и нека да си спомним. Нека мислено се пренесем там в Йерусалим. Нека видим опръсканите с кръв улици. Нека видим нашия Господ как носи кръста си. Заради мен и заради теб. Доброса,
страна.